Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot по CTV. Как се казваш, брато? Тони. Добре, избрали си песен? Да. Коя? Граф Любо и Орлин заедно. Добре, кога искаш да поздравиш с нея? Ми всички мои приятели и всички хора, които обичам. Някой по-специално? Ми гадже няма все още. Имаш. Вече мина. Те минават, идват нови. Да. Но по-добре е така. Да. Hotspot. Hotspot.